Ирина Иванова, интериорен дизайнер в Интердизайн студио. Освен интериорни проекти, от 8 години представяме немските кухни Ноте в България, голям и популярен немски бранд. Когато на човек му предстои да планира нова кухня, основната задача е да постигне добър баланс между дизайна и удобството. Винаги се започва с функционалността в разпределението. Дизайнът е на по-късен етап. Първото, което питаме клиентите си, е какви електроуреди искат да вгради в кухнята си. Какъв да е размера на съдомялната, фурната дали е да е на второ ниво, дали ще бъде вградена фурната в колона, ще има ли микровълнова, топлия плод дали ще бъде индукционен. Защото удобната кухня е тази, в която домакинските уреди са на правилните места и при планирането с това се започва. Безспорно, най-впечатляващата функция е Slide and Hide. Това е прибиращата се врата на фурните Неф. В нашата експозиция сме представили тази фурна Неф, вградена в колона. И няма нужда да обясняваме и да убеждаваме клиентите си в удобството, защото то е очевидно. В момента, в който отворим вратата, и най-здържаните клиенти винаги реагират много позитивно. Когато в кухнята има остров и на него е изнесено готвенето, винаги сложността идва от това как да решиш отвеждането на парата от ястията и миризмите. И тук на помощ идва аспираторът на Неф, който е монтиран в плота. Изкачващото му стъкло насочва абсорбацията на парите към филтрите. Те пък имат сигнализация и когато е време да бъдат почистени, тя се активира и много лесно се свалят. Като интериорен дизайнер много ме вълнуват материалите и възможностите за тяхното комбиниране, защото те са основното изразно средство в моята работа. И разбира се, възможността да избирам различни материали във визията на уредите Неф силно улеснява работата ми и ми помага да постигна желания стил в интериора. Flex дизайн на Неф позволява да използваш един и същ уред в различни интериори, защото нямаш ограниченията на материала или на цвета. Ясно е, че инокса го използваш в минималистичните интериори, но ако имаш по-традиционен или еклектичен интериор, тогава имаш нужда от черния финиш или бронз. В съвременните жилища трайно се наложиха многофункционалните пространства, на които се събират антре, кухня, трапезари и дневна. И тогава голямо значение има дизайна на уреди. Когато виждаш от входната врата, фурната или котлона, то те трябва да изглеждат добре и да се вписват в общата картинка, а не да седят като чуждо тяло. В това отношение Неф определено улесняват професионалистите и любителите на дизайна. Силно се впечатляват! Проектите на кухните Ноте ние силно се стремим да намерим баланса между вълнуващия дизайн и ежедневното удобство. Клиентите ни, които търсят немски кухни, съвсем естествено желаят немски уреди. И тяхното очакване е за високо немско качество. Затова е лесно да изберат Неф заради визията им, заради функционалностите им и естествено немското качество.